Ваше Високо Преосвещенство, уважаеми господин кмет, уважаеми представители на държавни и местни институции, уважаеми представители на дипломатически мисии, уважаеми гости и колеги, на този светъл ден, в който отбелязваме паметта на свети архиепископ Лука, сме се събрали за освещаване на параклиса, носещ името на светителя, хирург, покровител, пазител на лечебното заведение, което през месец април 2023 година с благословението на Негово Високо Преосвещенство Пловдивския митрополит Николай и решение на Общинския съвет Пловдив бе преименувано и стана първото общинско лечебно заведение за извънболнична помощ, носещо името на светец, а именно ДКЦ-5 Пловдив, свети архиепископ Лука. За всички от нас е огромна духовна радост и чест, че днес ще имаме възможността да бъдем част от този голям празник. Моля Негово Високо Преосвещенство Пловдивския митрополит Николай да пристъпи към освещаване на новия параклис. Минете насам към мен, наближете се. Благослови, Владико! Благословен Бог наш, всегда, нині и присно и во веки веков. Всички заедно. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Светият архиепископ Лука Симферополски, с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсването с осветена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Посвещава се този параклис с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсването с осветена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Посвещава се този параклис с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсването с осветена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Владико благослови. Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистия, пренепорочния, светия Своя Матере, святых славных и всехвалных апостол,
светих славних и добропобедних мучеников, преподобних и богоносних отец наших, святяго и живосветих отца нашего, архиепископа Луки Симферополского, и Божия память совершаем днес, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Ваше превосходителство, многоуважаеми господин Гергов, архонт на Пловдивската света митрополия, многоуважаеми господин градоначалник, многоуважаеми господин генерал-майор, многоуважаема госпожо Кашилска, уважаеми представители на държавността, представители на общинската власт, Ваше Високо Преосвещенство, зело възлюблени Христа Бога събрате и съслужителю Владико Арсений, Сливенски митрополит, Ваше Преосвещенство, Владико Висарион, боголюбиви отци, възлюбени в Христа Бога, брати и сестри. Намираме се все още в радостта и благодата на светоносните дни, на пасхална радост, на радост от празника на празниците, светлото и спасително за целия свят Възкресение Христово. Затова съм щастлив именно в този ден да бъда сред вас и отново да ви поздравя със спасителния за всички поздрав: Христос Воскресе! Воистина воскресе! Но този ден празнуваме паметта на велик Божий угодник, светият архиепископ Лука Симферополски. Този ден Бог е сътворил да се радваме духовно и веселим в Него, защото чувстваме Божията утеха. Всякога, от основаването на Христовата църква до днес и до свършиха на света, Бог промисля да постави на небосвода на християнската святост ярки звезди във всички времена. И това са звезди, които светят с божествена светлина. Она е светлина, за която се говори в Светото Евангелие. Светлината в мрака свети и мракът я не обзе. Светият архиепископ Лука е засиял през 20 век на небосвода на християнската святост. Даровит човек. Бил прекрасен художник, но решил, че трябва да се посвети на служба на хората. Не занемарил таланта си на художник, но решил да учи медицина, да помага на хората, да осъществи оная заповед, която е повече от всички канони – любовта, от която произхожда милосърдието и желанието да облегчиш болката и страданието на човек. Станал хирург, но вярващ в Бога хирург. Станал хирург, който осъзнал, че лекарят на лекарите, който изцелява всяка болест и всяка немощ от човека, е сам Господ Исус Христос. И като забелязал неговият митрополит вярата и таланта му, го призовал да стане свещеник. Но рано вдовял и станал монах. Станал и архиепископ. С благословението на свети Тихон, митрополит Московски, той обаче не се отказал от медицината. Станал професор по медицина. И съвременните хирурзи учат по неговите изследвания и научни трудове, очерци на гнойната хирургия. Да, само че го знаят като професор Войно Ясенецки.
а това е светия архиепископ Лука. 40 години този човек се е мъчил, по-скоро са го мъчили, да се отрече от вярата си. Сталински награди получил, защото той нямал безуспешна операция. Но защо? Защото държал на това в операционната винаги да има икона на Света Богородица, никога да не сваля арасото си от престилката и когато трябва да оперира, изобразява с йод и тампон върху тялото на болния човек кръст и възлага упованието си на Бога. И Бог му движил ръцете. И няма в практиката си безуспешна операция. Но трябвало да се отрече от вярата. Как ли не го оговаряли представителите на ЧК? Защо вярваш в този, който не си видял? Безумно е, безмислено е. Откажи се, отречи се. Имаш блестяща перспектива в развитие на медицинската кариера. А той скромно отговорил: толкова много операции на глава съм направил, толкова черепи съм отворил, толкова мозъци човешки съм видял. Ум и съвест никъде не видях. Мога ли да отрека, че ги има? Само защото не съм ги видял? Ти режеш хората, му отвърнал служителят на държавата в онова време. Аз каза ги режа, за да им спася живота. А вие защо ги режете? За да се откажат от вярата. Разбира се, трябвало да се докаже, че вярата и науката са несъвместими, но свети Лука доказва точно обратното. Много пъти е бил на заточение извън полярният кръг в Сибир, но се налагало да се оперират големци и никой не смел да извърши операция, защото е свързана с риск. Тогава се налага с самолет да докарат свети Лука да оперира съпругата на един големец от това време в Съветския съюз. Свети Лука дошъл в Москва, докарали го, извели го от затвора. Но той разбрал, че са му махнали иконата от операционната и отказал да оперира. Как така? Не ме принуждавайте, защото без иконата не давам гаранция за успеха на операцията. Тогава се принудили да върнат иконата. Свети Лука е бил мъчен много. Накрая ослепял. Но не престанал да служи Светата Божествена литургия, макар и сляп. И най-интересното е, че когато преди литургията владиката трябва да отиде и целуне иконите на иконостаса, макар сляп, той целува точно ръката на иконата, което доказва, че не са ослепяли очите на сърцето на този човек. Свети Лука извършва чудеса и днес. Съвсем неотдавна, преди 15 години, тежка врата прерязва ръцете, пръстите на едно дете в Русия, което било виртуозен пианист. И се наложило да се ампутират пръстите. Майката на това детенце усърдно се молила на свети Лука и ръцете на детето се възстановили и то продължи да свири на пиано. Свети Лука е с нас. Ние съвсем неотдавна получихме частица от светите мощи на свети Лука и те се почитат в митрополитският ни храм Света Великомъченица Марина. И са много чудесата. Доказателство, за което е многото народ, който идва. И друг път съм ви казвал, при пресъхнал кладенец никой не ходи да търси вода. Явно източника на божествена, жива вода, божествена благодат от мощите на свети Лука не е пресъхнал и няма да пресъхне.
Не може да се укрие град, който стои на връх планина, ни казва Светото Евангелие. Нито може да се запали светилник и да се сложи под крина, а напротив, слага се високо да свети на всички вкъщи. Ето това са думите на Светото Евангелие, които животът и на Свети Лука доказва. Че Господ е запалил тая незалязваща светлина, която да вдъхновява и нас, духовниците, и вас, медиците, лекарите, които сте се посветили на милосърдието. Днес извършваме освещаването на малкият параклис. Малък по размери, но голям по своето духовно значение. Нека да ви кажа, параклис е гръцка дума, която означава две неща. Пара еклисия. Еклисия е църква, пара е прицърквие, т.е. малък храм, подчинен на по-голямата енорийска църква. Но по-важното значение на думата параклис е друго. Параклитос на гръцки означава утешител. Царю небесни, утешителю. Василев Орание параклите, то пневматис алитиас. Светия Дух е нашият утешител, за който ни обещава Господ Исус Христос, че ще получат учениците и чрез тях всички ние в деня на Петдесятница, 50-я ден след Възкресение Христово. Защо наричаме параклис малка църква? Защото когато човек влезе в нея, той чувства прегръдката, сгушва се в обятията на Божията благодат и чувства утехата. И може спокойно в тишината на параклиса да поговори с Бога, със Света Богородица, с Божиите угодници, да възложи упованието си на тях и да получи просимата благодат. Ето днес това е особено благодатно място на Божието присъствие, защото особено болните хора имат нужда от помощ и затова казваме, че тяхната молитва има най-голяма сила. А защото и служителите на медицината, на лекарското изкуство имат нужда от такова вдъхновение, каквото е Свети Лука. Той в пациента не виждал ЕГН, поредния номер. Той не е виждал ценен човек, виждал е безценен човек. Виждал е Господа, защото всеки човек е Божий образ и Божие подобие. И казва Исус Христос: ако на жадния сте дали чаша вода, мене сте го сторили. Ако на гладния сте дали да се нахрани, мене сте го сторили. А ако си облегчил болката на болния човек, ти си постъпил като притчата за добрия самарянин. Богу си сторил това. Ето така е възприемал Свети Лука, с любов всеки свой пациент. И затова и слепи са проглеждали, а той оперирал на фронта с подръчни материали, с кухненски ножове, с конски косми е зашивал раните на оперираните, защото е нямало никакви възможности, но той е копнел да помогне на страдащите. Какво да ви кажа за новият параклис? Прекрасен е този храм. Той е изпълнен в традицията на православната архитектура и вътре стенописите са много хубави в византийски православен стил. И разбира се, мястото е прекрасно. Определихме го заедно с доктор Кашилска, с господин кмета. Благодаря ви, господин кмете. Вие бяхте кмет на Тракия тогава, когато дадохте обещание и го изпълнихте. И не само това, вие построихте този параклис, за което съм ви искрено благодарен. Моля Бог да ви въздава със здраве и много благословени успехи. Вие направихте много и правите много и за район Тракия, и за града ни, но това да дарите болните, страдащите, а и всички нас с едно място на утеха и на божествена благодат е нещо велико, нещо много значимо за нашето объркано духовно особено време. Моля се за вас и прося Свети Лука да бди над вас и да ви помага. Благодаря на доктор Кашилска за високото християнско съзнание, за това, че веднага се съгласихте с моето предложение да наречете поликлиниката с името на Свети архиепископ Лука. Това е нещо много хубаво и полезно, както за болните, така и за лекуващите.
защото вие ще черпите вдъхновение, ентусиазъм и пример за подражание от делото и живота на вашият небесен покровител. Той от днес нататък ще бъде ваш наставник и закрилник пред Бога. Сигурно много хора са се отзовали да подпомогнат и строителството, и благоукрасата на храма. Аз не зная имената им, но и да ги знае няма да им благодаря, защото знам, че те са записани в книгата на живота. А това е дом Божий, не е мой дом. Той е дом на Господа и Господарят на този дом да въздаде на всички със здраве и благоденствие. А на вас, медиците, и на всички ваши сътрудници пожелавам здраве, бодрост и сили, вяра в Бога, за да осъществите това божествено призвание, угодно на Бога и спасително за всички човеци. Да ни е честит новият параклис. Свети Лука да бди над всички нас, да ни дава здраве, изцеление от болестите и душевно спасение. Благодаря на Негово високо преосвещенство, светосливенският митрополит Арсений, който в битността си на мой първи викарен епископ много се потруди за изграждането и благоукрасата на Дома Господен, посветен на Свети Лука. Радваме се, Владико, че буквално в първите дни на вашето ново служение на Светата Църква вие намерихте време да дойдете и да споделите с нас духовната радост. Уверявам ви, че макар и вече да сте по-далеч от нас, като кириарх на Сливенската епархия, ние ви имаме близо в сърцата си, в душите си, в молитвите си и винаги сте добре дошъл, защото в тия 18 почти години, в които сме се трудили заедно, вие като добър, ревностен съработник Христов сте посяли семената на Словото Божие на много места в нашата епархия, където сега ще берем плодовете на духа, които са радост, мир, дълготърпение и, разбира се, душевно спасение. Добре дошъл, Владико Свети, винаги сте добре дошъл, нашата епархия е ваше отечество. Благодаря и на всички вас за молитвите. Призовавам над вас небесната закрила на Свети архиепископ Лука. Честит нов параклис да пребъде во веки веков. Честит и благословен празник на всички. Христос воскресе! Наистина воскресе! Както Свети Лука е пожелал в операционната да има икона на Света Богородица, така аз пожелах във всеки лекарски кабинет да има икона на Свети архиепископ Лука. Къде са иконите? Дайте ми молитвата за освещаване на икони. Вярвам, доктор Кашилска, че ще изпълните волята ми да поставите във всяка стая, във всеки кабинет образа, благодатния свещен образ на Свети Лука. Господу помолим се! Помилуй! Господи Боже Вседържителю, Боже на нашите отци, който някога в Стария Завет си заповядал да направят от дърво злато и шеф подобие на херовими в скинията на откровението и сега не отхвърляш образите и подобията на Твоите свети угодници, но приемаш, защото верните Твои раби, като гледат на тях да прославят Тебе, който си ги прослави и усърдно да подражават живота и делата им, чрез които те се сподобиха с Твоята благодат и царство, на Тебе прочее се молим. Погледни сега на тези икони, които са донесени в чест и памет на Твоя свети архиепископ Лука, и с Твоето небесно благословение ги благослови и освети. Та всички, които ги почитат, покланят се пред тях и се молят, призовават да Ти се моли за тях, като Твой раб свети архиепископ Лука, и милостиво ги послушай и богато ги обдари, избавяй ги от всяка скръб и нужда, от всяка душевна телесна болест, удостоявай ги с въжделената си благодат и милосърдие по молитвите на свети архиепископ Лука. Защото Ти си изворът на освещението и подател на добрините, затова прославяме Тебе заедно с Твоя единроден Син и пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Освещават се тези икони с образа на свети архиепископ Лука, с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсването с осветена вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Во имя Отца и Сина и Светаго Духа. Амин. Благодарствено. Благоденствено, мирно житие, здравие, живи
и спасение. На много лета, за много и благословени години. Честит и благословен празник. Амин. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровал. Свята владыки нашего Господа Иисусе Христе Боже наш, помилуй и спаси нас. Да ни е честит новооткрития Параклис и Свети Лука да ни пази и закриля. Я да видим как са се приготвили.